Вадино, къде да викам? Можете да почистите кампуса. Дай да му свата. Почистиха го последния път. Сега е ваше ли? Да. Все още не се тече. Какво мислиш, че ще завършим тази консултация? Къдете кампуса веднага, ще кажем всичко на директора. Трябва да почистите. Винаги си разпръсквате нещата из целия кампус. Това е просто възмутително. Не можем да чистим честно. Ще играем на крийница. Момчетата се крият, ние ще ги търсим. И ако ги намерим, те ще изчистят. Ами ако не можем да ги намерим? Ще, със сигурност. Ние познаваме всеки ъгъл на този кампус. Ага. 3, 4, 5, 6. Ние започнахме да се крием. Аз по някаква причина се обединих с Бабо. Това беше, може би, най-голямата ми грешка. Първото нещо, което правим, според нашата тактика е, изглежда, че тук има много хора. Разузнаване на територията. Приятели, започваме да се крием. Отправям се към синята съблекалня. Успех, хора! Да, и на теб. Но те намерят първи. Добре. Ъгъл, отивам тук.